Лека по лека започваме. Здравейте на всички, отново онлайн, отново в тези обстоятелства. Мисля, че свикваме всички, въпреки странните времена, вече може би е част от начина, по който всичко се случва и някак си става по-приемливо и за всички ни нещата влизат в някакъв коловоз, така че приемаме го такова каквото е. Здравейте, аз съм Александър Иванов, дългогодишен образователен директор на Softony Digital и Softony Creative, в момента в позицията ми на бранд амбасадор на организацията. И идеята днес е да си отговорим на всички въпроси, които са свързани с Digital, цялостната програма и това, което ви предстои. Много се радвам, че имам тази възможност да говоря на бъдещите дигитални нинджи, хора, които ще променят индустрията. И не е просто защото звучи добре и е готино да го кажа, а защото е така, защото пред очите ми през последните 4 години хора, които тръгнаха от абсолютна нула, наистина абсолютна нула, постигат в ден днешен невероятни неща, управляват дигитални агенции, бранд менеджери, маркетинг менеджери, хора, които участват в стартъпи, които са успешни въпреки ситуацията, чисто финансово, която е в момента, и дълбоко в душата си за мен е абсолютно категорично, че освен, че това е най-добрата образователна програма в страната, а и отвъд, е място, което е развъдник на невероятни дигитални таланти, които променят разбиранията за възможно и демонстрират, че тук в тая малка страна на Балканския полуостров може да се прави първо образование на световно ниво и второ дигитален маркетинг на такова. Един от вашите преподаватели всъщност преди няколко седмици спечели и такова международно признание за една от най-креативните агенции в Европа. Ангел Искрев, ще стане въпрос и за това, но просто са факт тези неща и малко по-късно ще дойде реч и за това. Така че приветствам ви, добре дошли в нашата онлайн класна стая. Сега, аз ще стартирам самото начало, като отварям слидокода. Чуваш се? Здравей, Полина, много ти благодаря за добрата и хубава обратна връзка, че се чуваме. Кодът е MB01, тук ще го напиша, за да е пред очите ви. Знаете добре, влизате в Слидо или Слайдо. Това вече зависи от начина, по който човек го прочита и иска да го каже. И може да ми задавате въпроси тук. Аз ще обърна внимание на всеки един от тях. Колегите също са на линия, ще модерират на някои въпроси, ако случайно или ви подведа, или нямам знание за отговора. Те ще ударят едно рамо. Но основните неща и най-важните са следните. Първо, какво представлява цялостната програма? Какво съдържа и къде може да видите за нея. Ето тук цъкваме на учебен план. Това е мястото, където на практика вие може да се информирате. Това е като една навигация на образованието ви при нас. И тук може да видите много ясно как вървят и професионалните модули и цялостната програма. Вие тук що свършихте курса Marketing Basics. Много поздрави имате, разбира се, от вас и Жустин. Невероятни дами, нали? Знам. Fundamentals програмата, вече предполагам повечето от вас сте разгледали и знаете за нея. Тя е нанис от 6 курса, които са насочени в отделни сфери на дигиталния маркетинг и ние решихме да го кръстим Fundamentals програма, защото тя наистина излива един стабилен фундамент, върху който може вече да градим нашата кариера. Знаете, същото е с строежа на къщи. Просто е необходим сериозен фундамент, здрав и стабилен, който да гарантира, че всички останали знания, които се натрупат, ще имат добрата основа, върху която това нещо да се случи. Сега ще ви разкажа много набързо за курсовете, изпитите. Най-важното нещо от всичко е, че те завършват с проект, който е базиран на проведените лекции в курса. Няма неща, които са отвъд него. Всички неща реално са покрити по време на самия курс. Разбира се, аз съм длъжен да ви кажа, че е важно вие да работите по него от старта на самия курс и моля ви, не чакайте последния момент. Поради няколко причини.
Първо, натрупва се напрежение. В крайна сметка, един образователен процес, за да се случи по най-правилния начин, той трябва да бъде в спокоен ум. И това е изключително важно за качественото усвояване на информация. Затова, моля ви, направете се тази услуга. Бъдете организирани, бъдете подредени, бъдете фокусирани и почнете от ден първи, малко по малко, стъпка по стъпка, за да няма напрежение, за да няма краен срок, който ви диша във врата, за да може да отлежи, да го преспивате, на следващия ден да се вършите, да го поправяте, да го изживявате, да наблюдавате неща в реалността, да си чопвате хубави идеи, да ги използвате, да променяте визията си. Важно е това, за да може да озрее един плод. Не го претупвайте. И все пак то е мечешка услуга на вас самите. Нали? Ние няма как да знаем и не ни е работа да осъществяваме такъв контрол. Това е просто съвет от мен, от всичките хиляди студенти, които са минали. Просто е така вселенска истина, която е важно да бъде казана. Започваме с контент маркетинг. Освен, че го води принцесата на дигиталния маркетинг Василена, вече съм сигурен, че всички сте влюбени в нея и сте изумени, що за мадама е тя. Този курс е изключително важен. Той наистина е най-фундаментален, ако трябва да бъдем честни от всички останали, защото контент маркетинга е нещо, което присъства във всички останали сфери на дигиталния маркетинг. Било то Facebook, било имейл, Google, SEO, social media, за каквото и да си говорим, съдържанието, било то писмено, визуално, видео, е в основата на комуникацията пред тези устройства, които в момента управляват вниманието ни и е всъщност прозореца към цялата реалност, която се случва, особено в COVID света. Вярваме и това нещо ще продължи и ще ескалира още повече като сила. Следващия курс е Facebook маркетинг. Първо, че там хората, които говорят, Велизар и Денис, са с успех, който наистина е фрапиращ и смущаващ, бих казал, защото нещата, които са постигнали те и самите цифри, ако щете, които управляват като бюджети, са много трудни за смилане в нашата географска ширина, нали? Тези 7 цифри и нататъка. Безкрайно много опит. Едни от най-големите инфлуенсъри в света работят с тях и те са представители на Facebook за България. Едни от представители за Facebook в България и това е достатъчен, смятам, пример и хора, които ще ви обучават, които може да се доверите, че са мастер-клас, нали, на хора, които наистина врят и кипят ежедневно, управлявайки милиони долари за кампании. А Facebook доминира вниманието на хората. Няма какво да ви убеждавам, че е важно. Екосистемата на Facebook заедно с Instagram и WhatsApp е светия грал на дигиталния маркетинг заедно с Google в момента и ние нямаме право да го пренебрегваме. Имейл маркетинг. Дами и господа, това е динозавъра в дигиталния маркетинг, който обаче не случайно намира място тук, защото е може би един от най-добре работещите канали. Първо, че там инвестицията е най-ниска в сравнение с всички останали. Ако се направи по правилния начин, има визия дългосрочно, разбира се, и възвръщаемостта на всеки похарчен лев е изключително висока. Изключително висока. И там е мястото, вие вече добре знаете, в фунията, когато ние всъщност изграждаме лоялност, най-ниското ниво и най-важното за градението на един бизнес. Имейл маркетинга е инструмент, който може да атакува точно тази сфера. Разбира се, той е подходящ за други нива на фунията, но тази, която превръща една добра организация в велика, според мен е изграждането от клиент към лоялен адвокат и човек, който наистина обича и е приютил в душата си даден бранд. Това нещо за мен няма по-силно място от имейл маркетинга да се случи. Google Ads, същото както с Facebook, знаем, Google е просто място, където хората, когато имат даден въпрос, без значение каква е тематиката, влизат там и там набират информацията си, сравняват, информират се, търсят източници и най-често и най-хубавото нещо на това е, че там влизат хора, които имат ясно осъзната нужда и са готови да предприемат действия, за да задоволят необходимостта си или да
оправят болката си. Така че Google Ads не случайно също намира място тук. SEO в същата екосистема на Google, разбира се, е така канала, който е най-устойчив и за разлика от всички останали, които в момента, в който бюджета и работата спрат, те изведнъж замират. Докато SEO-то е една много благоприятна сфера, в която цялото инвестирано внимание, време, усилия и труд се облагодаряват в много дълга продължителност от време и това е нещо, което аз страшно много харесвам в SEO-то, защото то е реална инвестиция в твоя бизнес, дългосрочна, която ти дава възвръщаемост, без значение дали ти продължаваш да инвестираш пари, време и средства и работа в него, което е особено интересно за така, дългосрочните визионери от вас и хората, които имат пресантимент към градежа, солидния градеж на бизнес. И какви дигитални маркетолози бихме били, ако ние всъщност не знаем какво сме направили, нямаме правилна аналитика, не следим всяко едно наше действие как се отразява в конкретни бизнес резултати. Дами и господа, знаете, това е Google Analytics. За мен няма как един професионалист в дигиталния маркетинг да бъде разгледан сериозно, ако той не разбира от Google Analytics, ако не може да извади данни, дори и базисни такива, на които да направи презумпция, аз всъщност успешен ли съм или не. И тук е мястото, което затваряме програмата и всъщност тук вече имаме един добър фундамент, върху който можем да тръгнем първо да разберем коя кариера е за нас, коя пътека да поемем и какво съдържа тя. Сега ще поговоря за това. Сега ще мина само набързо, ще хвърля едно око дали има въпроси. За момента няма въпроси. Окей. Така, оценки и сертификати. Знаете, сертификат на софтуни се издават за всеки курс след оценката от изпита. Разбира се, трябва да имате 5 или над 5, за да получите този сертификат. В противен случай той просто няма да бъде генериран във вашето досие. Сроковете за предаване са различни във всеки един курс и зависимост от естеството на проекта, така че това, разбира се, може да видите и в сайта. Лекторите още на първи лекции го казват, така че бъдете спокойни за него. След всеки курс ще имате възможност да се явите на поправителен и повишителен изпит в рамките на няколко седмици. Това е от сравнително скоро по този начин. Вярвам, че колегите са свършили прекрасна работа да се случва по този начин, докато още са ви пресни знанията, докато се знаете грешките, когато сте получили обратна връзка, така че супер, че това се случва по този начин. Удостоверение за професионално обучение се издава на база практически изпит и теоретичен изпит. Теоретичният представлява тест с определен брой въпроси, различни за всеки курс, разбира се, както и тематиката на всеки курс е различна. Оценката на удостоверението е различна от тази на сертификата на софтуни по абсолютно обозрими и ясни причини. Кога се издават? Сертификатите на софтуни се издават веднага след публикуването на оценката, защото е нещо, което зависи от нас. А удостоверението за професионално обучение зависи от НАПО, понеже не ги издаваме ние и е нещо, което няма как да ви гарантираме. Не би било така откровено и възможно въобще от наша страна. Знам, че голяма част от вас са тук заради дипломите и етапа, реално, който ще получат за усилията си. За получаването на тази дадена професия, било то в social media, performance marketing, SEO и SEM експерт, е необходимо да се набавят определения брой кредити, съответно 93, 99, 99. Те могат да се получат при успешно преминаване през курсовете от определената професия. Това означава Fundamentals модулите, 6 курса, които току-що минахме през тях, професионалните модули. Вие, разбира се, сега ще минем заедно с вас през учебния план и ще го видите точно кои са курсовете, как се казват, каква продължителност имат и колко кредита ви дават те. Важно, ако вземете всички кредити от курсовете в дадена пътека и професия, събирането на толкова кредити, събирате точно толкова кредити, колкото ви трябва за диплома. Така че направено е по този начин. Не е необходимо да вземате курсове, които са отвъд програмата, ако вземете всички успешно.
Сега, тук има няколко неща, които е важно да се кажат. Първо, че цялата тази информация получавате по мейл, може да се обадите тук, знаете и във Facebook, хората са на линия, екипа CRM е изключително подготвен и професионален и винаги са насреща. Относно плащанията, може би вече голяма част от вас знаят, могат да се платят цялата сума, която е в размер на 620 лева или на две вноски по 330 лева. Има оскъпяване, което е 40 лева и което е абсолютно нормално като всяка такава услуга, която предоставя във времето транжиране на вноските. Видях, че всъщност имаше коментари от ваша страна. Така, призива ми е нека да бъдем първо толерантни и второ, това е нещо, което се прави в абсолютно всички сфери и е абсолютно нормален начин на случване. Тук има риск, който е взет предвид. Това са абсолютно нормални неща. Така че просто исках да го кажа, смятах го за важно. Домашни. Зависи от курса, от учебната концепция, от човека, който го води, но някои занятия имат, но това не са всички. В повечето случаи се самооценяват, в друга самите те са част от изпитния проект и изпитния проект представлява нанис от домашните и вие когато си ги подготвите, накрая реално имате и самия изпитен вариант, което е доста улесняващо за вас. Минахме тези важни неща. Сега много набързо чеквам дали има някакви въпроси. Ето вече има Сега, първо тук виждам анонимност. Първото нещо, което е супер важно за мен. Колеги, вие сте дигитални маркетолози. Вашето име е вашия бранд. Абсолютно недопустимо е вие да сте анонимни. Не за друго. Би го простил на програмисти. До някъде би го простил и на хора, които се занимават с мултимедия и дизайн. Но за хора, които се занимават с дигитален маркетинг е абсолютно недопустимо. Вашето име е най-големият актив, който притежавате. Тази индустрия е динамична. България не е много голяма. В крайна сметка сме шепа хора, както се казва. И името на всеки един е неговата платформа, върху която стъпва и се развива като професионалист, така че ето такъв момент, например, в който има толкова много очи, които гледат сега този Q&A. Виждате, аз съм го отворил на самия екран. Въпросите, добра възможност е да позиционирате името си за първи път и хората да знаят кои сте вие и какво ви вълнува. Така че използвайте всеки един момент, живот и здраве, когато премине това нещо, стискайте ръце, гледайте хората в очите, казвайте си цялото име, казвайте си амбициите, казвайте си за какво се борите, защото не знаете възможностите откъде ще дойдат. Неведоми са дигиталните пътища, дами и господа. Моля ви, вашия личен бранд е най-големият ви актив. Започвам отдолу нагоре. Марина, здрасти, някакви групови проекти ще има или всичко е индивидуално? Ние наблягаме на... мисля, че тук дори има и отговори отдолу, които са дадени вече от колегите, виждате модератор. Всички изпитни проекти ще се проверяват и оценяват и ще бъдат индивидуални. Съответно, как може да се реализираме след успешно завършване на програмата? Яна, супер! Фащаш ми мисълта и това, което говорих до момента. Реализирането ви започва по време на самата програма. По време на самата програма. По време на дискусиите във Facebook, по време на дискусиите в слайдо, по време на всяка една сесия, по време на Q&A. Не знаете кой гледа, не знаете кой слуша, не знаете кой стои вляво, кой стои вдясно от вас. Аз съм бил смутен от това, че след лекция съм разбирал, че в залата, в която съм преподавал, е бил бранд менеджера на Капитал, на няколко огромни бранда изпълнителните директори и аз съм имал възможността на живота си да впечатля тези хора. Особено тук в Software Digital, където учат най-бързо развиващите се хора и хора, които знаят какво искат от кариерите си и от живота си. Тук е мястото, където това нещо може да се случи. Така че най-доброто нещо, което може да направите е да използвате проектите, които са след края на всеки един проект и да ги направите толкова силни, че те да бъдат вашето портфолио. И те да са ви входната врата към стаж или към стартиране на
работа в дадена организация, било то дигитална агенция или друга организация, която има нужда от маркетинг хора. Така че никога не знаете по какъв начин могат да се случат нещата. За това ги говорих всички неща преди това. Добре, виждам, че леко изоставам, затова почвам малко по-бързо. Релически спринт. За тези, които ще ме гледат на запис, мога да намалите скоростта. Ще се ядвам. Така. Здравейте, сертификатите на SoftUni се получават след всеки модул или след края на програмата. Те се генерират както казах, в сайта, веднага след като качим оценките и може да ги видите там. Коя професия в програмата дава най-много реализация и и е най-лесно да се намери стаж. Сега ще поговорим за това. Супер абстрактен въпрос. Използваме маркетинг приема зависи. И то не е просто прием, за да изляза от ситуация, а защото е истина. Кой си ти? В какво си добър? Какво обичаш да правиш? Какво ти се отдава? Какъв е умственият багаж и нещата, които си развил до момента в живота си? Какъв е бекграунда ти? Всички тези неща, съвкупността им и вътрешното ви усещане за вас самите е правилният отговор. Защото реализация има във всяка една професия. Ние не случайно сме ги създали тези три професии. Те са най-желаните професии в дигиталния маркетинг. Но важно е вие да се поставите в ситуация да победите. С други думи, важно е вие да се поставите в професия, в която вашия талант може да блесне и да изкарате най-доброто от себе си. Но за това ще поговоря когато мина през самите професии съвсем набързо. Искам сега просто да отговоря на въпросите, за да се чувствам спокоен да продължа напред. Така. За какво ни е удостоверението от Напол? Сега, все едно, ако ходите на работа, мога да покажете на някакви хора. Нали? Това е. Ама, може би усещате какво имам предвид. 24 грама е. Толкова тежи, толкова му е тежестта. Дигиталният маркетинг са важни уменията и знанията, реалните, които носят бизнес резултати, а не някакви хартийки. Готино е, нали? Може да го покажете на някой или на родителите си, те също ще се зарадват. И горе-долу това е. Важно е какво ще научите хора. Стига, наистина. Тези хартийки са от живелица. Не сме 2010, не сме 94, не сме 2002 или 97. В модерния свят, 2020, диджитал света, знанията и уменията са нещото, което имат значение. Портфолиото, реалните бизнес резултати, а не тези хартийки. Ресурсите можем ли да ги гледаме след приключването на курсовете? Да, ресурсите остават за всички времена, може да ги гледате когато искате, да ги преглеждате. Аз в момента гледам някой от 2015 година дори и това е философията на SoftUni и вярвам, че така и ще се запази във времето, така че вие имате lifetime достъп до тях. Дисклеймър, скоба. Дигиталният маркетинг е свирепа индустрия. Дами и господа, вие искате да стартирате кариера в нея, аз трябва да бъда откровен с вас. Това е индустрия, в която само за момент да се успокоиш и да отпуснеш крака от педала и ще бъдеш изяден с дрехите си. Виждате какво се случи само за 2 седмици. Промени във Facebook за рекламите за 20% текст върху тях. Промени във Facebook за quality score на страниците и от това вече зависи колко ще струва рекламата. Неща, които преди 2 седмици ги нямаше. След 2 седмици кой знае какво ще се случи. Кой знае какво ще се случи. Виждате как изкочи TikTok от някъде и в момента е една от най-интересните платформи за всички маркетолози. Каква индустрия? Свирепа. Развива се с скоростта на светлината, затова ние трябва да бъдем съзнателни за това нещо. И хубавото на Fundamentals програмата е, че знанията там, те са маркетинг стратегии и фундамент, който той е неизменим до голяма степен, но на микро ниво и на средно ниво нещата са супер динамични, така че просто исках да бъда откровен с вас. Трябва ли да запишем допълнителни курсове извън програмата, за да взема дипломе? Това вече го отговорихме. Не, ако си вземете всички изпити успешно. Здравейте, при бъдещо търсене на работа в сферата сертификати на SoftUni имат ли тежест
или препоръчвате да има и диплома за професионално обучение? Много ми е лична тая тема. Опитвам се да не съм много по-политически коректен да бъда. Особено трудност ми е, но ще го направя. Със сигурност сертификатите на SoftUni ще ви дадат стойност, а и дипломи за професионално обучение биха добавили към нея. Сега, казвайки го обаче, вътре в мене си казва, Александре, ти знаеш тези хора на кого? Вие ще говорите на CEO-та, вие ще говорите на CMO-та. Хора, които управляват екипи, управляват бюджети, които са отчаяни да дадат стойност на бизнесите, с които работят. Те искат от вас да знаят, че могат да ви се доверят. Те искат да знаят, че когато влезете в офиса и там, където сте, вие ще дадете бизнес стойност и това, което знаете е практично и приложимо. Те хартийки може и да ги успокоят до някаква степен, но на третия ден, ако работите в даден офис, всеки менеджер ще знае истината. И предполагам и вие ще я знаете още преди това. Така че, да, ще имат тежест, до някаква степен предполагам. Относно SEO обученията. Сайт, създаден през WordPress или друга платформа с малък трафик, ще свърши ли работа, за да се впише в серията упражнения? Петър П. Изписвайте цялата фамилия. Абсолютно. Абсолютно. Много хубаво. И много хубав въпрос, много на място. И ако го имаш от сега, още по-добре. Ако имаш и трафик, прекрасно. Дори и да нямаш. Дори и да го направиш в първия ден. Реална среда. Не случайно. Ние се опитваме тук в тази организация да ампутираме огромната дупка между бизнеса и образованието. Като направим това нещо едно цяло. Затова, колкото по-близко можем да направим така, че да сме в реална бизнес ситуация, толкова по-добре за всички ни. За нас като образователна институция, опитвайки се да изправим държавата на крака, образовайки хиляди млади хора, и за вас като личност, която иска да стане професионалист. Здравейте! Васил Вранчев. Може ли да ни дадете информация от какво ще се състои изпитните проекти? Нужно ли е да имаме собствен бизнес сайт или всичко ще е хипотетично? Супер. Продължавам си мисълта. Не е задължително, но е супер препоръчително. Мега препоръчително, защото собствен бизнес не, но сайт не отнема никакво време, почти никаква инвестиция от ваша страна, за да го дигнете. Shopify или бърз WordPress, някой другар, за нула време може да го вдигнете този сайт. Поставете се в ситуация, в която да бъдете в реалност и това ще ви помогне изключително много. Изпитът ще се състои от лекциите, които имате в дадения курс. След малко ще минем по тях, ще поговорим за професиите, какво ще съдържа. Така че всички въпроси ще ви бъде отговорено. Катя, във връзка с курсовите проекти от различните курсове, там където има практически задачи, продължава в отговора. Възможно, може ли да се работи върху личен сайт? Нещо като блог, визитка? Разбира се, даже още по-хубаво. Още по-хубаво, че ще го приемете лично и ще е нещо, което си градите личния бранд, защото той остава. Вие ще влизате и ще излизате от различни организации, ще ходите на стаж, ще работите 1, 2, 3 години там, ще стартирате бизнес, ще го фалирате, ще стартирате втори, ще го фалирате и него, трети, ще станете милионери. Дай Боже. Всички тези неща ще се случват. Едно нещо ще бъде константа. Вие. Така че, не случайно го казах. Вашия бранд, вашето име е вашия бранд. Най-големият ви актив. Не го забравяйте. Никога не го забравяйте. Катя, вярвам, че имате и фамилия. Михаела, бихте ли дали съвет относно изграждане на портфолио? Например, как бихте описали и визуализирали проекти, които предстои да правим в програмата? Да. Разгледайте Digital Marketing Campaigns Case Studies. Ето това е. Гугълнете го. И прочетете всичко в първа, втора, трета страница. Digital Marketing Campaigns Case Studies. Начинът, по който са структурирани, на петото нещо, което отворите, вече ще видите една и съща структура. Хора, не е необходимо да измислиме топлата вода. Просто не е необходимо. Нека да вземем най-добрите практики, които са там в света, през Google, и да ги използваме за нашите лични амбиции. Моят съвет би бил, влезте
вижте най-интересната информация, вижте подходите, харесайте си, намерете себе си в тази структура и просто го имплементирайте за вашата реалност. И това не само за този въпрос, това е универсален отговор за много други неща, които бихте могли да ме питате. Добре. Мария Василева. Има ли разлика между това да се запише Fundamentals и това да се запише във всеки от отделните модули, освен цената? Ами да, има. Че няма да бъдете част от тая общност, от кохортата, която се движи заедно, тая цялата голямата група. Едно. Две. Така няма как да вземете и диплома, когато ги вземате разкъсано. И три. Аз знам какво ще стане, Мария. Аз знам какво ще стане. Ще скараш 1, 2, 3 курса, ще си хванеш гадже, ще си хванеш работа, ще забремениш. Какво? 300 неща, 3000 неща могат да се случат. И ще кажеш, окей, този курс ще го изкарам на следващото издание, окей, наистина, ще го изкарам на следващото. Край. Дезапаресидо, както казват испанците. Толкова много пъти ми се е случило този сценарий, че просто отдалеността и на английски ми излиза думата, ще ви помоля да ме извините, комитмента, това, че ти си казал, аз ще изкарам тази програма, аз съм платил тази програма, аз съм длъжен, жив, умрял, болен, здрав, да го изкарам. Това помага. Да си дадеш възможност да нямаш избор, понякога е супер добра стратегия. Между другото. Това е друга тема. Така, привет, Лили. Привет. Сайтът, който ще използвам за целите на курса, може ли да е различен от български и английски? Да, може. Може да бъде, никакъв проблем, стига да знаете езика и да имате компетенции в него, на който е. Това е. Това е evergreen момента на дигиталния маркетинг, че ние изучаваме алгоритмите, начина по който работят тези платформи, философията, стратегията зад тях, а не на микрониво. Оттам нататък всичко друго може да го променяме така, както преценим, в зависимост от амбициите, нещата, които искаме да постигнем, реалността ни и цялата заобикаляща ни действителност. Но основата, която ние преподаваме, тя е приложима във всякакъв контекст, във всички езици, навсякъде по света. Това е единия език, той е на дигиталния маркетинг. Добре, супер. Сега спирам да отговарям малко на въпросите. Ако може да ги изчистим до момента, да ги изтрием, би било супер. Бих помолил модераторите, където не е. Или тук ще цъкна на Recent. Супер. Така ще направим. Добре, пивам си водичка. Продължаваме напред. Защо избрахме тези три професии? Това, което ние направихме, е в продължение на година. Следяхме всички обяви, които излизат в интернет относно позициите, които се търсят за дигитален маркетинг. Извадихме ги в едни огромни шитове. Умения, професия, умения. И след това успяхме да мачнем цялото това нещо в един огромен екселски файл. Това, което излезе, са тези три професии. Дами и господа, това са най-желаните професии в дигиталния маркетинг 2020 година в България и не само, световен мащаб. И реализирането им в тях определено е, освен че възможно, е напълно реализуемо. Те са различни по специфика, изискват различни умения и тип хора. Сега аз няма да влизам много в дълбочина, ще нахвърлям моя опит като човек, който управлява дигитална агенция и работя с над 50 клиента в най-различен контекст. И имам възможността да управлявам екип от 20 човека, които се занимават с дигитален маркетинг и съм наблюдал тук и вашите преподаватели и хората, които са в индустрията, уменията, качествата, характеристиките на личността, която имат в контекста на професията им. Така че ще ви кажа моето мнение, разбира се, то е супер субективно, не казвам, че е миродавно, надявам се да ви донеса стойност, затова го правя. Social Media Marketing представлява два модула, Social Media Marketing,
част от курса Instagram и Facebook Advance. Content Creation and Strategy, който е Copywriting Secrets, Content Strategy и Media Planning. Тук са хората, които са social media. Много е подходящо за хора, които обичат да се занимават или имат интерес в сферата журналистика. Много е сходна с нея и има тая нотка на новинарски подхват. Умението да хванеш вниманието, умението да позиционираш добре. Тук естетиката също играе роля. Хора, които имат усещане за пространство, усещане за красота. Защото social media е може би сферата, която е най-креативна, хората, които са които наблягат на интуиция, на креативност, на чувства, на въображение, на изкуство. Смятам, че social media е може би най-правилната пътека за тях. Виждате Instagram, Facebook, живот и здраве, ще се говори и за TikTok, копирайтинг, ето тук журналистиката, това, което ви споменах, стратегия и медиа планинг, нали, организирани, подредени хора, които имат възможността да мислят стратегически и да следват такъв стратегически план. Смятам, че се чувстват много комфортно. Също тези хора са малко окей с промяната. Те живеят в динамичен свят и го осъзнават и са готови още днес да научат нещо и да го направят и да го приложат. Днес. Тези хора са много специални. Перформанс маркетинг. Тук са хора на числата. Каквото и да си говорим. Тук са хора, които като им дадеш 1 лев, те искат да ти върнат 3. В първия модул Performance Marketing Channels, първия курс Google Advance и Facebook Marketing Advance. Висшия пилотаж на перформанс маркетинга. Тук вече наистина става въпрос за кампании, които имат конкретни цели. Тук са целеустремените хора, които искат да видят резултата от действията си днес, сега, в момента. Искат да знаят всяко едно тяхно действие до какво е довело. Дори бих ги нарекал малко control freaks, number freaks. Тези хора са специфични, защото те са отдадени на резултатите. Те се вълнуват от това нещо. Те определят себе си от работата им. Performance Marketing Optimization е втората възможност. Извинявам се. Втория модул, който е от самата програма. Виждате тук. Conversion Rate Optimization. Това е висшия пилотаж на дигиталния маркетинг до голяма степен. Това да направиш една страница, един сайт, един профил интуитивно да ти подсказва следващото действие, да не усетиш кога си поръчал, да получиш всичко, от което имаш нужда, но да е събрано, да е красиво, да е прибрано, да е интелигентно, да е завладяващо, да носи резултат. В крайна сметка обаче. Всичките тези неща не биха значили нищо, ако няма резултата. Тези хора знаят какво правят и знаят, що го правят. И знаят, че всеки път могат да се справят по-добре. Те никога не са доволни. И слава Богу, защото такива хора трябват на перформанс маркетинга, които винаги искат да са по-добри от вчера, които винаги искат да дадат повече стойност. И какви перформанс маркетинг хора биха били, ако няма Google Analytics Advance? Те трябва да имат евент и тракинг на всичко случващо се в даден сайт. Те трябва много добре да знаят всеки един трафик откъде е дошъл, колко струва, къде е отишъл, какво е направил, какви пари е донесъл на организацията, къде сме го изгубили. И вече Conversion Rate Optimization да мислим как да го върнем този човек и как следващия път той да не изпадне от нашата фония, ами напротив, да завърши с покупка. Толкова за перформанс маркетинга. SEO и SEM експерти. Дами и господа, света на техничарите в дигиталния маркетинг. С едно изречение. Те хора са техници. Те се ориентират добре в код. Те си говорят на ти с ботовете от Google. Там е хардкор. Там е за тези от вас, които са се колебали. Аз дигитален маркетинг ли да запиша или програмиране? Или и двете. Те са най-добри за там. SEO Advance On-Page е първия курс от Search Engine Optimization модула. Първия SEO Advance Website Automation. Втория модул Search Engine Marketing.
с разбира се Google Ads и Google Analytics Advanced, защото органичният трафик и перформанс PPC маркет от Google Ads Advanced са изцяло фокусирани върху конкретни резултати. По същия начин, както са и перформанс маркетинг експертите. Това, което аз много харесвам в SEO хората е, че те са много последователни. Те са много последователни, много подредени, много конкретни хора. Те знаят, те имат процес в главата и те са религиозни за този процес. Те искат да го изпълнят по най-добрия начин, защото знаят, че в тяхната гилдия битката е свирепа и всеки се опитва да даде повече стойност на крайния потребител и на Google ботовете, които сърчват нашите сайтове. Така че определено техническите умове ще се чувстват много приятно там. Както е подходящо и разбира се и в перформанс маркетинга. Прекрасни професии. Виждате колко фундаментални и колко са пряко свързани с развитието на дадени организации. Не случайно сме ги създали, не случайно вярваме, че това трябва да са професионалните програми и сме събрали най-добрите експерти в България да говорят за това. И наистина сме горди и сме щастливи, че имаме тая благословия да работим с такива невероятни хора. Добре, започвам докъдето бях стигнал. Анонимност. Дори ще си позволя да не отговоря на този въпрос, само защото е анонимен. Моля ви, вашите имена няма да го повтарям отново. Добре, в крайна сметка ще отговоря, затова съм тук. След изкарването и на професионалната програма, може ли без проблем да си намерим работа в сферата? Какво очаквате сега да ви отговоря, господин анонимен? Истината ли? Разбира се, че ще ви кажа истината. Как мога да кажа? Ти какво си научил от тая програма? Ти си я изкарал. Какво разбираме под изкарване? Това, което усвоите като реални умения, са това, което се гледа. Ако приемем, че изкарвате професионалната програма, правите всички задания, имате отлични оценки и добри обратни връзки, аз вярвам, че без проблем може да се намерите работа в сферата. Абсолютно. И вие ще се я намерите тая работа преди да сте завършили програмата. Както се случва с голямата част от хората. Много преди да завършите програмата, вече го работите това нещо. Защото има глад. Огромен глад за такива професионалисти. Но не искам да ви подвеждам, не искам да съм празнодумец. И до вечера, като си легна, да не съм щастлив със себе си. Защото ако не положите усилията, ако не карате лекции, ако не сте активни във Facebook и в групите, не давате обратни връзки, не получавате обратна връзка, не изпълнявате заданията, не се потопите в този свят, те ще ви наемат и после ще ви освободят. Просто е такава индустрията. И от следващата кохорта, ние сега пак почваме Basics, пак хора ще влязат, постоянно отдолу идват гладни хора, както сте вие в момента за хората, които са в статуквото. И те се притесняват с основания от вас. И тая битка е безкрайна. И ако малко се отпуснете, ще ви задминат. Или винаги ще останете на едни и същи позиции в някакви организации, които нямат амбиции и си топат топката. Аз вярвам, че вие не сте такива хора. Щом сте тук в Software Digital. Имам два измислени бизнеса. Хотелиерство и ресторантьорство. Кофти. С два сайта в WordPress. След като са измислени, да ги промотирам ли за целите на програмата? Казах кофти в контекста на случващото се в момента в света. Да, сега се сещам за едно кейстъри, което достигна до мен, за български хотел, който благодарение на чатбот във Facebook и заявки през чатбот има 200% увеличение на заявките за този сезон срещу този, който е бил миналата година, преди да има даже COVID. Изумително кейс стъди, което доказва, че дори в тези тежки времена, дори най-засегнатите индустрии могат да бъдат спасени от дигиталния маркетинг. Стига, разбира се, да има професионалисти, които да го направят това нещо и да го случат. Така че при всички случаи да. С много голяма толеранс към провал. Също.
Ментално трябва да сте готови, че може да не сработи и да няма резултатите, които очаквате и това да бъде окей. Защото загубата е част от процеса на превръщането ти в победител. И то не само тук, ами във всичко в живота. Елизабет Дякова отново. Тук що открих себе си като social media маркетинг експерт. Благодаря за подобното описание, Александър. Благодаря за хубавите думи. Радвам се, че съм дал стойност. Елизабет, довери се на това чувство вътрешно, което имаш. Но си дай възможност да бъдеш с отворена глава, с отворен менталитет. Не слагай преградата толкова рано. Супер, имаш пресантиманс. И това е чудесно. Направи крачка напред натам, но моля те, докато върви фундаментал с програмата, бъди съзнателна и не взимай избора предварително, преди да дойде време да вземеш даден избор. Остани с отворено съзнание и попивай всички възможности, защото човек не знае. Аз си мислех, че ще бъда учител до края на живота си. Сега ако ме върнат в училище, ще се разплача. Радослав Александров. Радо. Аз участвам в дигиталния маркетинг, защото исках да изградя собствен бранд. И сега правя стъпки в това. Става дума за пчелни продукти и конкретно за сегмента мед. Радо, това е истина за всички ни. Аз участвам в дигиталния маркетинг, аз участвам в дизайна, аз участвам в програмирането, аз участвам в земеделието, аз участвам в търговията, аз участвам в търговията с коли, аз съм брокер, аз изграждам собствен бранд. В света, в който сме и живеем, ние сме медиа, скобички горе бранд, запетайка човек, запетайка бизнес, запетайка организация, запетайка някаква структура, запетайка партия. Всички сме първо медиа в света, в който живеем днес, което всичко се случва тук. Ние сме брандове. Хората сме брандове. Лични. И знаете ли какъв е големия проблем? Че когато един бизнес не се развива добре, ти можеш да го ребрандираш. Нали? Малко по-трудно става това с човека. Човек не може да избяга от себе си. Как се казва? Баба ми го казваш това. Мъдра жена. Добре. Супер. Хвърляме един поглед тук. Сега, ето ги. Ето тук има отдолу обяснение. SMM експерта. Тук може да прочетете няколко неща за самата позиция и за самия професионалист, който излиза от там, но може да видите и кредитите, които са необходими да съберете, за да вземете диплома. Този сайт е вашата навигация в образователната ви реалност. Тук е необходимо вие да се чувствате като у дома си. Да знаете къде да видите партньори, блога, често задаваните въпроси, контактите, как да се свържете с нас, учебния план, обученията, които предстоят. Ето е фундаментал с програмата вече активна за записване. Тук вътре можем да влезем, да следим какво ще се изучава, кой ще говори, няколко сладки приказки, какви умения ще развият, темите, по-късно и ресурсите, много добре вече знаете, и с цялата информация, която е необходима тук. Остават 5 дни. То не е останало време, бе. Записвайте го, хора. Аз знам, че вече сте го направили. Щом сте тук и ме слушате в момента. Знам, че го правите. Михаела, здравей! Сертификат на софтуни се получава след всеки модул или след края на програмата? След всеки курс. Да. След всеки курс се получава този сертификат. Дипломата накрая, след като се мине през цялото нещо. И е наличен ето тук. Когато влезете, аз сега май не съм си влязал в профила. Да. Казах ви, че бях учител. Това ми е Instagram профила също. Може да ме последвате там, да ми задавате въпроси. Аз сега паролата ли съм си забрал? Не би трябвало. Никога. Никога не си ставите паролите. Моля ви. Никъде. Cyber Security. Ето го. Даскалчето. Вече съм си влязал. Така. Добре. Тази навигация ви е изключително важна. Тук може да
всичката необходима информация. В крайна сметка курсовете са нанис от ето тези обучения. И всяко едно от тях, през което минавате. Добре, връщам се към въпросите. Предполагам, сега ще завалят. Или съм изпуснал някой, нека да прегледам, за да няма сърдити. Ако сега избера една професия, при следващото издание на курса можем ли да започнем направо от Professional програмата и да получа втора професия? Ако сте изкарали цялостната програма, абсолютно. Абсолютно можете да го направите. Може да изкарате и две професии. Сега, ако си говорим за две професии, мога да ви споделя аз как бих мислил. Просто ще ви открехна какво се случва в мозъка ми. Чисто ако аз сега съм в ситуация, в която избирам своята кариера. Вижте сега, всеки човек си съпознава. Аз определено ми работи повече лявата част на мозъка. Всъщност дясната, която е за креативност, интуиция, усещания, чувства, въображение, експресивност и всички тези неща, които са интуитивни и са по-близко до хората, които са творци. Със сигурност social media маркетинг би представлявало много голям интерес за мен. Аз бих намерил себе си там. Обаче, аз съм и страшно амбициозен пичага и съм от моята работа, това съм аз. Малко като богомилите. Аз съм това, което работя. Аз съм толкова щастлив, колкото е добра работата ми. Просто съм такъв. Познавайки се, аз бих направил да изкарам двете професии. Social Media Marketing експерт и Performance Marketing експерт. Те двете неща, комбо, ви мога да обърнете света. Мога да направите Тръмп президент и мога да изградите бизнес от 0 до 7 цифри за няколко години. Наистина. Защото това е стратегически. Ако трябва да избера две професии, които аз да притежавам, за да пръсна навънка, със сигурност би било social media с перформанс маркетинг. Защото те са в любовна целувка. Защото голямата част от перформанс маркетинга е в Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn екосистемата и Google Ads. И фащам един пичага, дето е SEO, Web Dev или Development програмист и заедно му да направим страшно комбо. Защото той създава актива, дига сайта, прави го да изглежда добре. Сега тук е Conversion Rate Optimization и сетинг на Analytics, ако може да прави, би бил много силен играч и със сигурност ще се хванем за ръка като партньори, а пък аз да отговарям за PR-а, позиционирането, социалните мрежи и перформанса. Мисля, че стратегически сме се поставили много силно. Така, другия контекст. На мен ми работи лявата част на мозъка. Анализирам, логичен съм, работя с факти, последователност, математика, езици. Тогава двете професии за мен биха били перформанс маркетинг и SEO и SEM експерт. Комбото е двете неща. Те много добре са разположени. Перформанс маркетинга наистина седи по средата между двете. Social media и SEO, SEM и самия перформанс маркетинг. Точно както ги гледаме с вас сега на екрана. Комбото между SEO, SEM и перформанс маркетинг също е не по-слабо. При всички случаи. Даже тук със сигурност няма верен отговор, но изключително силно позиционирани, чисто стратегически. Защото Google няма да ходи никъде. За Facebook имам въпроси. Шегувам се. Кой съм аз? Но да, определено тая комбинация social media performance и отделно performance SEO ми звучат много логично, като ако ще изкарвам две професии. Мисля, че отговорих достатъчно обстойно на този въпрос тук. Добре. Радослав Александров. Какво мислите за фрилансерите и какво мислите за платформата Upwork? Може ли да прилагаме уменията си там? Вау, каква тема! Радо! Много лична тема. Много лична тема за мен. По ред причин няма да влизам в подробности, но
Фрилансерите са невероятни хора. Първо, че тук не мога да ги сложим всички в един контекст. Абсолютно неправилно би било от моя страна и бих ви подвел, бих ви създал грешна представа. В крайна сметка тук си говорим за професионалисти с жестока работна етика или хора, които искат да минат по тънката лайсна. Аз лично имам двете опитности от фрилансерите, за съжаление. Или са next level хора, които наистина са на следващото ниво, имат безупречна работна етика, осъзнали са, че за тях стратегически да стоят дадена организация не е най-правилното нещо, защото им се слага таван и те знаят, че са по-добри от това и искат повече и могат да фанат повече клиенти и да печелят много повече пари, да се занимават с по-интересни проекти, да имат свобода, да решават с кого да работят, как да го правят, да обикалят света, да си работят откъдето искат, бла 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 бла. Единия контекст. Супер! То е супер. Втория контекст е някакви хора, които искат тънката лайсна, представят си живота, че всичко, което фърчи са яде. Да, брат, ще го направим, окей, човече, никакви грижи, никакви ядове, това сме го правили, и сега ще пръснем, споки и после нищо. Бави се със седмици, звъня, не ми се дига, аз съм притиснат от друга страна. Така че аз имам и двете опитности. За фрилансерите, пак казвам, индивидуално трябва да бъдат разгледани. Ако ще ме питаш за фрилансери, трябва да ме питаш за конкретен човек, за да мога да... за конкретен професионалист. Тук е... острието има... меча има две остриета. И е хубаво, че стана въпрос за това, за да мога да го кажа. Надявам се, ще бъде полезно за вас. Вие бъдете от първия тип, моля ви. Бъдете хора, на които думата им тежи повече от камък. Когато кажете нещо, когато си плюете на ръката, точка. Това нещо ще се случи. И ви обещавам, че ако сте такива хора, света ще ви върне супер много любов. По всякакъв начин. И ще си постигнете всички амбиции и всички цели и всички неща, които искате, защото хората в модерния свят още повече оценяват работната етика и това да работят с хора, с които могат да се доверят. И така става бизнеса. Бизнесът е течение на енергия, не е случка, един евент. Едно събитие. Не. Когато някой му спечелите доверието и сте предоставили добра работа, добър краен продукт, той ще ви звънне всеки път, когато му е необходим такъв човек. И ще се сети и вие ще сте най-отгоре в умовете на хората. И тогава бизнеса ви ще разцъфти. Upwork. Всичко, което можеш да изкараш лев и е повече от това, което би инвестирал като време. Даже в началото не е толкова важно колко ще изкараш, а да натрупаш портфолио, да си вдигнеш ревютата и да започнеш да се срещаш с чуждестранни клиенти и хора, които имат нужда от твоите услуги. Със сигурност е добра идея. Колкото по-рано успеете, толкова по-добре. Стискам палци, радо, успех в това, защото е сериозна задача. Тук най-отдолу Катя. А няма ли да е най-полезно и трите... Много хубав въпрос. Усмивката ми харесва. И аз се усмихвам, Катя. Отиди в болницата. И питай, има ли хирург тук, който е кардиолог. То всъщност има такива хирурзи, кардиологи. Не е добър пример. Има ли зъболекар, който е и хирург, педиатър? Или как може да бъдете супер добри в различни направления? Поставяйте се в ситуация, в която по-скоро сте уязвими. Защото човек, който е добър в всичко, нали? Имаше едни майстори, които дойдоха вкъщи. Твърдяха, че правят всичко. Ламинат ще ти сложим, баня ще ти направим, ел ще ти прокараме. И тук имам бели косми. Ако ме разбрахте какво имам предвид. Катя, да, полезно ще бъде. При всички случаи ще е полезно. И ще е добра идея и го препоръчвам, ако наистина имате това време и този комфорт да го направите. Но аз за себе си бих искал повече фокус. И да имам ясна стратегия, що го правя. Защото ако ти имаш ясна стратегия, що би го направила, например,
искаш да създадеш дигитална агенция, която да прави всички услуги, искаш да имаш познанията, за да можеш да управляваш екипите, респект. Подкрепям те. Стратегията ти е добра, виждам логика в това. Обаче ти искаш да си social media, ама да ги знаеш и другите. По-скоро 100% влезе в social media. Стани най-добрия social media. Защо няма да видиш евреин да си поправя колата в събота? Защото те много добре го знаят това нещо. Те знаят, че специализацията е пътя към богатството. Не можеш да разбираш от всичко. Вместо да си поправиш колата, отиваш и работиш твоята работа, за същото време ще скараш повече пари, ще си платиш ремонта, че даже ще има и за вечеря. Какво имам предвид? Специализацията, дами и господа. Тя води към просперитет. Професионалисти от всичко имаме достатъчно. И в футбола, и в политиката. Знайте ги. По кръчмите. Михайла, бихте ли препоръчали добри платформи за фрилансърство? Има ли тайна формула? I love it! Тайната формула. Ще ви я кажа. Много бачкане. Много бачкане. Отдаденост, безсънни нощи, учене и след това бачкане. Прилагане, проправяне, грешение, оправяне и продължаване напред. Това е тайната. Не е много интересно, нали? Не беше голяма тайна. В началото нямаш клиенти, не те познават. Най-трудно е, Михайла, в началото. Наистина. Най-трудният период. И точно за това аз ви казвам, почнете да мислите за този период от днеска, преди да е почнала програмата. Сложете си цялото име. Вижте какво може да направите. Да се срещнете с някой, да стиснете допълнителни ръце. Да ви чуят, да ви видят. Като идете на конференция, задавайте въпроси, изправете се, хванете микрофона, погледнете хората в очите им. Кажете си силно името. Нека знаят кои сте вие. Всяка секунда има значение. Във всяка секунда може да... Имате социални мрежи. Инстаграм. Аз съм супер благодарен на моя Инстаграм. Оттам се намерих почти всички хора, които работят в момента в агенцията и страшно много бизнес и клиенти. Даскал Алекс. Нямам толкова много последователи. 2000 последователи, но това ми позволи да намеря невероятни таланти и невероятни бизнеси, с които работим. Така че числото тук не е най-важното нещо. Качеството за тези числа е много по-важно. Иначе Fiverr, Upwork, мисля, че са много добри платформи за тези амбиции. Бояна. Какво е по-добре, да започнем като фрилансър или маркетингова агенция? Бояна, отговарям ти. Защо е едното или другото? Защо е едното или другото? Фрилансър ще даде възможност на справедлива финансова огледална обратна връзка. Имаш повече клиенти, те са доволни, ти ще имаш повече пари в сметката си. Обаче агенцията ще даде нещо друго. Агенцията ще ти даде структура, ще ти даде документация, ще ти даде процеси, ще ти даде ноу-хау, ще ти даде голямата картина, зависи разбира се от агенцията, но говорим за повечето. Голямата картина къде си ти в контекста на една организация. Ще се запознаеш с хора, ще видиш шефа ти как се държи, как печели клиенти, как говори креатив директора, перформанс маркетинг човека как псува, когато резултатите му не излязат, SEO специалиста как е интроверт, обаче е добър човек и знаеш, че може да се довериш. И всякакви такива дребни неща, които се случват в една организация. И също, тук става въпрос, кой си ти? Кой си ти? Защото аз съм човек, който мрази да бъде сам. Аз ненавиждам самотата. Ако някой ме накара да съм фриланс, да стоя вкъщи, да си бозя и да си правя неща, аз ще се разплача и ще си тръгна от вкъщи. Сериозен съм. Аз трябва да работя с хора, бе. Веднага отивам в агенция, ама в най-голямата. 50-100 човека. Да се търкаме един друг. Нали, след COVID света. Просто защото обичам хора и аз уча чрез преживяване през другите хора. Знам са. И като съзнам, ще се поставя в ситуация да победя. Сега, ако твоя контекст е различен, you do you, както казват американците. Правиш себе си. Така че аз бих препоръчал да направим одит на душата си и след това да преценим, но и двете. Владимир Петров. Има ли смисъл да се мъча да продавам продукт, който има много ниско търсене? Балсами за брада. Хубав въпрос. Сега,
Има ли смисъл да продавам продукт, който има много ниско търсене? Ако всички ниски търсения отиват при тебе и продаваш, да, има. Ако има огромна конкуренция, вече ясно изявени лидери и цената на влизане в индустрията е висока, не, няма. Нали, той е нашия отговор. Зависи. Много зависи, човек. Ако пък ти имаш най-яката брада на света, Владо, и имаш една камара последователи и си някакъв фризьор, и всичките знаят, и постригва за 40 кинта някаква брада, и при тебе идват инфлуенсъри и някакви батковци, дето всички ги знаят, ами има смисъл. Има смисъл. Ако ги нямаш тези активи и си никой, и просто ти е хрумнала тази идея, пробвай с тениски. И пак, кой съм аз да давам мнение? Просто си споделям, нали, мислите. Благодаря ви за полезната информация от личния ви опит. Радо, моля, удоволствие е мое. Ще се постарая да съм от първия тип. Малко извън темата, но ми се струва, че съм от малкото момчета тук. Еми, усмихни се. И стискай палци да има присъствени обучения, възможно най-скоро. Това ще ти кажа. Добре. Така. Изкачат отдолу отгоре, малко не им фащам с пътиите на тези въпроси. Може би трябва да цъкна Recent. Добре. Добре, тук отговорихме. Бихте ли препоръчали добри платформи? Говорихме. Да, отговорихме. Добре, отговорихме на тези неща. Дами и господа, смятам, че бяхме изчерпателни. Истината е винаги някъде там. Няма една истина, нали? Няма универсум. И не само тук, нали? Светът е такъв. Това е сив, абстрактен, няма черно и бяло. Сега програмистите биха се изприщили, ако ме чуят какво говоря. В крайна сметка, нека да направим така. Нека се фокусираме върху нас самите. Не търсим формули, не търсим магически трикчета, не търсим тайната за постигане на успех. Съм Юли Тонкин. И слава Богу. Ние търсим да бъдем щастливи и уверени и достойни в това, което правим. Това е, което искаме. И това е много индивидуално нещо. Всеки един от нас, сега тук 300-400 човека, колко ме гледат, всеки един от нас е различна личност. И той има коренно различен контекст, различно семейство, различно вероизповедание, различно приятели, с които е израснал, различен начин на работене на мозъка му, различни учители, различни училища, различни държави. Ние сме много различни. И това прави света толкова прекрасен. И това прави дигиталния маркетинг апетитен за всички ни. Защото има място за всяка една личност вътре в него. Така че нека се обърнем навътре. Дами и господа, това е много важен разговор. Нека се обърнем навътре към душата си, а не навън към света. Нека не слушаме какво света иска от нас, а да чуем какво ние искаме за себе си. Защото за да сме най-добрите в това, което искаме да правим, ние трябва да бъдем мир със себе си преди всичко. А той се постига, когато човек следва вътрешния си глас и собствената си амбиция. И е в унисон с душата си. Така че, моят съвет би бил, нека се гледаме в нас. И да действаме спрямо интуицията и това, което усещаме за правилно. И нека си дадем време. Чил. Имаме 6 месеца в фундамента с програмата. Нека го опитаме. Нека видим как ще се почувстваме. Нека го преживеем и тогава да правим заключения. И ваш, както казват в моя край. Старата столица, поздрави за всичко от Велико Търново. За мен беше истинско удоволствие. Александър Иванов, Даскал Алекс в Инстаграм. Може да ме намерите там, да ми пишете. Винаги отговарям на всички с най-голямо удоволствие. Дори и в този контекст, в който не си виждаме очите, благодарение на слайдо, благодарение на лайвстрима, благодарение тук на всички компютри, апаратури и неща, усещането е все по-добро и все по-близко до това, до което трябва да бъде. Качествено образование се получава онлайн, това страшно много ме радва и това прави диджитал, прави света по-добър. За край искам само да си затворите очите и да си представите
Какво би се случило, ако COVID нещото се беше случило 96-та година? Примерно. Home office ли? Боже мой. Колко по-различен свят, колко повече щети, колко по-разбити животи щеш да има. Не го забравяйте това, дами и господа. Digital е тук, за да прави света по-добро място. Но, като всеки инструмент, като всяка сила, като всяка власт, много зависи как го управляваме. И тази власт идва с отговорност. И ние трябва да сме съзнателни. Стига толкова. Личи си, че съм даскал, обаче пак се отплеснах да говоря такива работи. Благодаря ви още веднъж. Истинско удоволствие. Виждам, че няма въпроси. Давам последен шанс, ако има някакъв въпрос, на който да отговоря. Ако ли не, ще си позволя да затворя тази сесия и ще се видим в цялостната програма. Хора, направете го за себе си. Сега е момента. Няма вчера. Свършим. А пък утре слагам въпрос. Какво ще е? Така че последни въпроси няма. Ето тук Михаела е задала един. Здравейте, сертификат на SoftUnis. Да, това вече го отговорихме. Аз съм на Popular всъщност. Така. Има няколко въпроса. Радостина Стоянова. Какво бихте ни посъветвали, когато си търсим стаж в сферата, освен доброто CV? Ей, този въпрос чаках. Извинявам се, малко май викнах. Радостина Стоянова. Ей, това е въпроса. Ще ви кажа. Намерете най-яката агенция, дето ги следите в Instagram или ги гледате, или познавате някой, или познавате CEO-то, човека, който управлява там и му се възхищават. Обградете се с хора, които обичате тайничко. Това е най-добрият съвет, който мога да дам. За всички времена. Обградете се с хора, които обичате тайничко. Аз дойдох в SoftUnis, защото се влюбих в визията, влюбих се в хората, в които работят тук. И до ден днешен съм страшно благодарен, че съм се докоснал до това нещо и аз израснах, все едно се хванах за ракета и заедно с тая ракета фръкнах в космоса. Защото се обградих хора, които ме вдъхновяват и изкарват най-доброто от мене. И това би бил моя съвет. At all times, приятели, гаджета, каквото искате. За работа е ясно. Абсолютно същия. Обградете се с хора, които ви вдъхновяват и тайничко обичате. И които искате да приличате на тях. Искате да бъдете на тяхното ниво. И вижте ги какво правят. И просто го повторете и се опитайте да бъдете по-добри. Бащам баш, че ще постигнете резултати. Това нещо в NLP се нарича mirroring. Всъщност не моделинг. А mirroring е по-различно нещо. Така, това го отговорихме. Нали? Освен добро си ви. Така, Тони Пеев. Бихте ли препоръчали продукт или услуга, с която да направим Facebook страница за курса, а може би да я развием и след това? Виж, Тони, има една истина, най-много apparel, такива тениски. Това е Evergreen, слагаш Alf и го продаваш на хора, деца кефят на Alf. Слагаш Мерилин Монро и го продаваш на хора, деца кефят на Мерилин Монро. Слагаш скейтборди и го продаваш на скейтери. Слагаш марихуанки и го продаваш на пушалки. Слагаш цвети, честит рожден ден, миличка, много те обичам, 2020 бившето и гадже. Ще се продаде. Може би това е някакъв evergreen, дето винаги ще върви такива неща, но пък няма дълбочина тук. Нали, истински стойностен бизнес аз не виждам, но е добра идея за разцъкване, както се казва. Това бих посъветвал, Тони. Катерина, много се надъхва. Жалко, че не преподаваш програмата КТ. Благодаря за хубавите думи. И сега ще опровергая. Аз ще се намъквам в нея, а следващия курс Marketing Basics ще имам удоволствието да го водя аз. Така че, ето не просто не съм, че съм част от програмата, ами ще бъда и първия преподавател в нея, така че най-доброто предстои. Елизабет Дякова. Ако имам реален бизнес за продажби на млечни продукти, по-добре ли е от измисления с хотел и ресторант? Реален бизнес. Винаги е по-добре. Винаги е по-добре. Хора, поставете се в ситуация, в която реалността е най-близкото нещо, до което сте. Колкото по сте в реална среда, толкова по-реални данни ще имате, толкова по-бърза обратна връзка и
толкова по-смислено би било за вас. Михаела, въпроси не. Само благодарност за времето и полезната информация. Михаела, страшно много ти благодаря за хубавите думи. Оценявам тая хубава енергия. Това ми дава. Това ми е всичко, от което имам нужда. Аз съм човек, който се храни от хора, на които съм дал стойност и е имало смисъл да съществувам. Виктория Денчева. През цялото време на курса ли работим по един и същи проект или в началото всеки модул си избираме бранд, бизнес, идея? По принцип е хубаво да бъде един реален и да работите през цялото време в неговия контекст. Обаче, ако тръгне и не е реален и нещо не ви пасва, може да го промените. Няма верен отговор. И двете са окей. Аз, пак казвам, за себе си, за амбициозната тиква, която съм, бих искал да бъде реален бизнес, за да мога да знам истината. Да знам тая реклама работи ли, изкарал ли съм пари, не съм ли, добър ли този контент, то си ме е отворил ли се, някой прочел ли го? Какво мисли за мене? Искам да знам истината. Не ме интересува каква е, може да съм зле. Окей, ще се поправя. Ама искам да знам истината. Защото аз бих бил много скептичен. Добре, супер, най-добрите преподаватели в страната. Факт. Най-големите професори. Факт. Обаче те са един човек. Аз ще получа обратна връзка от един човек. А пазара е нещо различно. А всъщност пазара има значение. Много благодаря. Много благодаря. Искрена, Радо, тези думи значат супер много за мене. Хора, вие сте го усетили, аз съм просто откровен с вас. Не искам да шикалкавя и да ви бодалкам. Последното нещо, което искам да направя. Деца вика, няма как да се смени името. Много ви благодаря, хора. Аз няма да заспа от тези хубави думи тая вечер. Спираме. Достатъчно. Мисля, че сега е правилният момент, защото много се развълнувах и ще почна да говоря глупости и почна да ми играе гласа, така че спирам. Благодаря ви още веднъж. Бяхте наистина чудесни. Надявам се да сме дали стойност. Ако не, ако има още въпроси, винаги имейл, телефон, на линия сме. Затова съществуваме и това правим тук в Софтуни, дами и господа. Беше удоволствие. Благодаря ви още веднъж. До скоро!